Играем се пак по нашата схема. Да. Отзад. Не бе, той не... Ти ще се резерваш, ще го отмени. Къде ни учи вратаря? Той нашия преглед. Аха. Понеже сега имаше пак дърпане работи, пак казвам, ако примерно топката, нали, вие атакувате, протегни се ръката се взема. Атакуваме ръката, нали, не да му се катериме така, защото има и момичета, нали, колкото те момичета ги видях, че почва така да гледат. Да не мога да ви някой момиче. Тя се излезе, защото вика, нали, аз как такова ми лакат вика в главата, пак кофти се заедно, нали, на момче да е гадно е. Затова, примерно, играеме само на ръка. Прямо потапите ръката, взимате топката, нали, се катерите едно върху друго, защото вече става малко немазано. Една от Меси Ада го знае. Не говоря часово, защото не удариха с лака в главата. Чакате, тя миналата година Молдавия. Тя ги плачи просто. 10 момчета от едно момиче се опакват тук. Смятай кой ги прави, как ги тръща. И последни да пази момичетата. Другото нещо, което искам да допълня, топката, когато излезе извън терена, извън басейна по-скоро, вече тогава се свири аут, корнер и такива неща. Ако примерно си е вътре, тук се удари в стената, едно друго, си продължава играта. Вратаря има право само с две ръце да държи топката, всички други само с една. Имате право, ако няма контакт с двете ръце, примерно от едната в другата прехвърля, няма проблем. Такива. Примерно дори да е за една секунда, няма проблем. Обаче, примерно сега вече ако тръгне да се носи така топката, вече става две ръце, което не е позволено. Георги Чуля. Ако стане така, че примерно двама човека почва да дърпа топката от едната от другата страна, свира спорна топка, мята ми топката, да не бия плувате от средата на басейна, мята ми топката, който първи стигне до топката и вземе топката е негова. Ето колко дойде като аут, продължаваме да играем ли аут с Ако е вътре в басейна, се играе. Тук отзад пак се играе. Няма аутове. Да, смисъл, защото спорихме преди малко вече за аут. тези. Ако е вътре в басейна, дори да е тук до Продължаваме с окей. стига да е на вода, ако излезе извън вода, тогава вече. Общо след това играйте просто по-чисто, по-скоро сме дошли забавляно, отколкото да се караме, да задърпаме и такива, защото става напрежение, кофти. Общо взето това, ако имате и вие някакви въпроси. Не. Колко? 2 по 5? 2 по 5, 2 минути почивка. Була се за първа топка по средата на басейна, както си беше и вчера. Пускаме, кой вземе топката, скочва атаката. Смени колкото искате. Хокейни. На хокейни. Да, колкото искате смени. Само това да кажа, когато се прави смяна, примерно човека, който го сменят, той може да излезе от всяка една точка на басейна. Примерно бил е в средата на басейна, примерно от тази страна, стига да не пречи на играта. Човека, който влиза, трябва да влезе от неговото поле. Не е ценно да бяга отвън като парапета, да влезе пред вратата и да вкара гол. Да бъде честно. От нашата Ако не, влиза си от вашата програма. Не си е добра, кое ще казва? Кажете, То само и се съпада на тази стотинка. тя е наглас. Не, айде, стига бе. Далеч. Кинак тя глас магнитна. Добре, значи медицински Пловдив са от плиткото и я прочета от дълбокото. Така ми казаха, Данка, от една страна не. Сте от дълбокото ли? Те викат от дълбокото да сме първо. Първо от дълбокото. Кой вика така? Аз. Не, от плитко последно, както съм казал. Не слушаш жените си. Беше перава. Краси, стой тук нещо, ако трябва да хвърляш пояса.